Ще има огромна разлика между него и третия. Сигурен съм обаче, че Кристиансен няма абсолютно никакъв шанс да бъде догонен. Сьорум на трета позиция. На 42 секунди идва Дале, след което Таре е бил и Йоханес Тингенс бил. Годишния ветне шастът Кристиансен към втората си победа за световната купа през сезона. Втора в рамките на 10 дни, справи се по изключителен начин. Това е и третата му победа в масов старт след OTPI през 2022 и Йостресунд миналата година в края на сезона. Така че 50% от победите му са в масов старт. Последователни победи за Норвегия след последната ненорвежка победа в масов старт на Бенедикт Дол. Ако Фион Майе беше от формата си, във формата си от олимпийския сезон, можехме да си помислим, че ще се бори за първата победа през сезона, но ако задържи подиума, ще бъде новина. Съвсем различен е Фион Майе спрямо олимпийската година, годината, в която спечели големия кристален глобус. Сьорум обаче ще бъде изяден от Дале. Така поне изглеждат нещата. Подиум се очертава това за Йоханес Дале. Ако успее да задмине Сьорум. Девета победа за норвежец през сезона. Много добре изиграна. Беше играта от ветле шастът Кристиансен. Единствения пък с 0. 20 от 20. 100%-овия Фион Майе. Се победи има за световната купа той. 10 от тях дойдоха в онази грандиозна година, в която спечели големия кристален глобус. Подиум за Кантен Фион Майе в неговата кариера, ако това се случи. Това е 22-я подиум пък за ветле шастът Кристиансен. Дале вече е до Сьорум. Няма да му позволи да вземе първия си подиум през сезона. Подиум за Дале. Леле, какво е това? Как е възможно да бягаш по този начин на голяма надморска височина? Изключителна атака на Дале. Дали Дале няма да се пробва и за второто място? На 42 секунди отстояние от Кристиансен беше Дале, когато излезе. 13 секунди разлика между него и Сьорум. На 33 секунди беше Кантен Фион Майе.
Кантен Фионмайе е толкова уморен, че може дори да загуби подиума. Ето го Кантен Фионмайе, отзад е Исьорум. Атаката на Тале е толкова мокъща, че след малко Кантен Фионмайе няма да бъде втора. Няма да бъде втори. Французина направо го пусна. Не знам дали има писалки или нещо летящо на краката си. Изключителен е вече шахтът Кристиансен също, но Тале, Тале прави бягане от най-висока класа. И Сьорум ще го погълне. Така че Кантен Фионмайе днес може да се сбогува дори с подиума. Това е данъка на голямата надморска височина и когато си неподготвен, си личи, става още по-отличимо, става още по-четливо. Ще бъде много добре за французите да направят един подиум. В крайна сметка отново норвежците ще бъдат първи, втори, трети. След краткото прекъсване тук взе им го Йоханес Кюн. Далее отново е на подиума, този път втори. Нито Таре е бил, нито Йоханес Тингенс бил ще бъдат на подиума, а други трима норвежци. Вете шастът Кристиансен първи, шеста победа за световната купа за ветерана Тале. Брутално бягане по последната обиколка. Сьорум на трета позиция. Тале буквално изтърпа Сьорум до подиума. Фионмайе четвърти, пети и Йоханес Тингенс бил. Норвежци в първата шестица. Втори подиум в кариерата на Бьобен Сьорум. И французите отново ще останат без подиум. Отново са четвърти. Седми е Нелин, осми Щаудер.